гледа, важно този динозавър, знам, че го има в прибавите, ледата, стринките, вучки. Всеки човек има такова животно вкъщи някъде забутно при пазните, което никога не го. Сериозно говоря, неприятно мога да това положение. Просто представя, че си излъзем следващите 5 минути, ръката спи така и не мърда. Само че аз имам текст, разбираш, защото мен не ми нужно, казвам ти какво направиш, аз мога и без текст. Най-известната песен на китара, която може да свири, която много много тръгва. Това е единственото нещо, което трябва да свириш на китара са важни три неща. Първото и най-важно е да имаш желание да свириш на китара, второто е да имаш китара и третото е да можеш и да знаеш как да си настроиш китарата. Много свободно си ръката, свират си, ето така. Това е окей. Да, обаче, рокаджиите обикновено свират с по-дебело перо. Вижте какво значение има това. Когато свириш така, вижте как перото става успоредно на струната. Да, познайте. И този ъгъл има значение за звука. Не само надолу и нагоре, ами погледнете. Точно доказано е, че мозъкът ни се стимулира, когато сме организирани и постигаме поставените си цели, независимо дали те са малки или големи. Затова помага вещество наречено допамин. То всъщност е отговорно за нашата мотивация и концентрация. И така, след като вече сме се усмихнали, да преминем към същността. Китарата има 6 струни. Първа, втора, трета, четвърта, пета, шеста. Така наречения отворен корд. Отворен корд представлява сманичка. Power корд и просто под него се слага ето този пръст така, че мълите не ми гледате. Звучи отворен, защото завършения корд е това. С маличката, който си поставя тук. Аз махам маличката и звучи така. Най-тънката е първа. Първа и шеста са тонът ми. За днешното упражнение използваме само дясната ръка в позиция, която е удобна на вас и свирим шеста струна, после трета, после втора и първа. До ре ми фа сол си до, до ре ми фа сол си до. Hello YouTube, I'm Ilko Birov. Здравейте, приятели! Днес искам да поговорим за едно много, извинете, казах ли много важно нещо в музиката. Това е ритъма и чувството за ритъм. Сега ще обърнем внимание на ритъма. 16 не ги направих много добре. Качил съм цели 7 епизода на Революция Agent и все още не съм се опитвал да ви обясня какво точно е Agent. Въпреки че качих клип за заглавие какво е Agent. И това се оказа, че всъщност май кликбейт, тъй като не обясних абсолютно нищо. Браво на мен. Като да ви разкажа историята за великото нещо наречено Agent. И после може би да ви покажа как да се настройте китарите, за да се стройте къщите, ако искате. Преди 30 години, през 1977 година, е стартирал сериалът Бързо кръста. Също така е родена и Кори Генова. Това е певица, която според Википедия изпълнява световна музика. Аз тогава също е роден и моята състезател Себастиан Фитил. Себастиан Фитил, да, готов. Както и да е, преди 30 години в Швеция е сформирана бандата Мишуга. Когато Мишуга била създадена, китаристът е извадил 8 струна китара от задния си чок и изкрещял: "Майната ти мелодия, ритъмът е по-важен от теб." И след като всички се гласили, че ритъмът е по-важен от мелодията, решили да правят мелодията за Зелен Хегер. И така в днешно време познаваме тази банда като бащата на великото творение наречено Agent. И всяка една от тези банди си звучи по свой собствен начин. Да, добре, сванах.